И здравейте, приятели, в следващия епизод на Мегикаст. Тук съм с Александър Солов от 9 В клас, който го поканих да си говорим за информатиката, част от математиката и техните приложения. Така, здравей, Сашо, как си днес? Здравей, Мишо, чудесно съм. Първо искам да поздравя слушателите и хората, които гледат. Нека да започна с въпроса към теб. Откъде всъщност се запали по информатиката и защо реши да избереш тази област? Всъщност? С информатика започнах да се занимавам от 5-ти клас, когато започнах с алгоритмично програмиране на C++. След това продължих да се занимавам с веб програмиране и започнах с курсовете на софтуни по JavaScript и веб разработка. И след това в 7-ми клас започнах да се занимавам с Python и това продължи в 8-ми, където почнахме да учим и C-Sharp. И да, вече доста технологии, но продължаваме. А имаш ли любим проект или постижение в тази област? Да, като любим проект бих казал моят последен проект. Той е с едно сравнително дълго време симулиране на квантов компютър с линейна алгебра, програмиране и хибридно квантово машинно обучение. В случая проектът първо обяснява основните физични принципи на квантовата механика и правим много добро въведение в квантовата информатика и след това аз се захванах да оптимизирам основните квантови алгоритми, както и прототипирах мое квантово машинно обучение, където имам мои авторски подобрения. А ти имаш ли проекти или постижение, с което се гордееш най-много? Ами всъщност аз имам мое голямо постижение и освен това и любим проект. Даже два, защото единия е само мой, който е автоматизирана система за моят дом да се управлява лесно чрез гласови команди. Също така може така да се говори с тази система. А другият проект всъщност е нашият проект, Finedo, който... Ще го видите на следващото състезание. Всъщност да питам, ако не се беше занимавал с информатика, с какво може би щеше да се заемеш? Първо, като бях малък, исках да уча архитектура, но като видях, че не мога изобщо да рисувам, видях, че няма да уча архитектура. И в 5-ти клас, точно преди да разбера, че програмирането е моето нещо, се занимавах с математика, състезателна, както и 6-ти клас. И мислех се нямам нещо с математика. И да, най-вероятно математика и физика ще да се занимавам, ако не с информатика. Понеже ти спомена математиката и каза, че си ходил на различни състезания, и според теб какво е значението на математиката в информатиката? То е доста голямо, като се замислим, тъй като математиката, този подход, както и програмирането, са до голяма степен логика. Тоест, тези логически неща, които правим, са си малко или много математика. Също тези алгоритми, които се използват в информатиката и са по-оптимизирани от този за пълно изчерпване, brute force, най-често са базирани на математически основи. Както и има друг вид алгоритми, които са базирани на математика, но не са само за оптимизация. Те са оптимизационни подходи като gradient descent, който се използва в машинното обучение. Той се базира на това да се минимизира функцията на загубата, но няма да навлизам в детайли. Идеята е, че тук се използват градиенти на функция, което са списък като частните производни към всяка една от нейните променливи, което си е математика на практика, но се използва в изкуствен интелект. Преди това ти спомена за тази автоматизирана система. Според теб, дали подобни устройства и програми с машинно обучение или не само, биха могли да автоматизират и творческите дейности, като писане на книги, режисиране на филми или композиране на музика по-добре от нас хората след време? Ами, всъщност, колкото и да мислим, че ще се развие изкуствен интелект, аз мисля, че той няма да се развие до такава степен, че да бъде толкова креативен, защото той все пак се базира на информацията, която му е зададена от преди това с машинното обучение, или
ако измисли нещо, то няма да е вярно, когато говорим за точна информация. Но той няма чак такава креативност и може би няма и да развие такава креативност, че да композира музика или дори да прави филми. Защото все пак филмите са доста по-сложни неща, дори от песните и от книгите въобще. Смяташ, че тези линейни алгебри, които стоят зад машинното обучение, няма да са достатъчно добри, защото да заменят тази креативност на специалистите, които са учили в надпис или някакви други висши учебни заведения? Не, никога няма да може да се замени човешкият мозък и неговата креативност с така наречения изкуствен интелект. Но все пак това мисля, че е сложна тема за човек, който започва да програмира. И за да стигнем до там, и тъй като ти си доста навътре с програмирането, въобще с информатиката, информационните технологии и като цяло се занимаваш активно и от доста по-рано, разбира се от мен. Какви съвети би дал на учениците и въобще като цяло хората, които искат да започнат в момента да се научат на програмиране? Първо бих им дал съвет да започнат с нещо стандартно да учат. Става въпрос за някои от основните програмни езици и първо да изберат какво искат да правят. Дали да искат да се занимават с разработка на игри, приложения, веб разработка, да знаят за какво искат да правят нататък. И като овладеят вече един език много добре, тогава вече започнат да гледат за неговите фреймворкове и вече да видят с този език, с кои други може да бъде подходящо да се създават приложения. Тоест, как да могат да комбинират различни технологии. И тогава вече да гледат и за други езици. Но вече трябва да имате един език, който да се добре в него. Един език, който може да се започне много лесен за изучаване е Python, примерно, като той дори само да знаем английски, пак ще може да го научим лесно. Понеже не само ние, разбира се, но всички бъдещи програмисти, всеки, който иска да се занимава с информатика, с програмиране, разбира се, ще подпомогне за развитието на програмирането, информатиката, информационните технологии. Според тебе, какво е бъдещето на информатиката и информационните технологии според тебе? Според мен, бъдещето на тази сфера е в оптимизацията, в това да се автоматизира възможно най-много от дейностите, които хората в момента правят на ръка, което би довело до други проблеми, например обясняването на човешкия труд, ако от него няма полза, но пътят, по който сега сме се насочили, е в това да правим нещата по-бързи, да създаваме нови технологии, не чак толкова, колкото просто да правим старите по-бързи. И насоката ни е да подобрим това, което вече сме получили, когато сме започнали да се занимаваме в тази сфера. Тоест, в идните години да видим едно развитие на науката, най-вече на науката и на потребителския живот. Да, но все пак, освен обесценяването на човешкия труд, ще имаме и ще има много повече хора, които ще станат мързеливи, както до сега излизат такива статистики, че с подобряването на технологиите хората ставаме по-мързеливи. Но въпреки многото технологии и обесценяването на труда на хората, ще са нужни и програмистите, които всъщност да създават и да подобряват, точно така. И някакви финални думи имаме ли да кажем нещо? Финалните думи Към нашите зрители, учете се, развивайте се и имайте амбиция за нови успехи. И както Мишо наскоро пусна в социалните мрежи, ако правиш само това, което можеш, няма да станеш нищо повече. Да, точно така, разбира се.
И така, приятели, мисля тук да завършим нашия подкаст с моят гост Александър Славов от 9 В клас. И ако ви хареса този подкаст, лайквайте видеото, абонирайте се за канала и чакайте още невероятни подкасти от Мегакаст. До скоро!